Привет на всички! Днес ще приготвя картофени кюфтета, които ще бъдат на фурна. Аз ги обичам, повече ги обичам пържени, но сега по желание на клиента ще бъдат приготвени на фурна, но и така ще станат много вкусни. За целта първо ще сваря около, това са 1 кг картофи в уреда на заготвяне на пара. Включвам уреда и когато картофите са готови, продължаваме. Картофите вече са сварени. Сега ще ги оставя малко да изтинат и ще ги обеля. Картофите са обелени и сега ще ги намачкам. Ето така. Сега ще нарежа този прас лук. На много ситно. И ще го прибавя към намачканите картофки. Прибавям и това натрошено сирене, което е доста солено, така че мисля изобщо да не слагам сол за моите картофени. Кюфтенца. Следващото нещо, което ще прибавя, е магданоз. Черен пипер. Чубрица. И ще чукна 2 яйца. И сега следва омесване на картофената смес за моите картофени кюфтета.
Картофената смес за кюфтетата вече е готова. Сега ще оставя малко да престои и след това започвам оформянето на кюфтенцата. Започвам оформянето на кюфтетата. В последният момент ми дойде идеята, че в тях може да сложа и по едно парче бейби моцарела. С мокра ръка. Ето, първото е готово. Ето и второто. И по същият начин и останалите. Скъпи приятели, фурната е включена да загрява на 180 градуса. Това, което ще направя сега е да сипа малко олио. И ще се видим, когато кюфтенцата са готови. Докато кюфтенцата са във фурната, ще си приготвя и млечно-майонезен сос, който е много лесен. Половин кофичка, даже малко по-малко, или точно половин кофичка кисело мляко. 200 грама майонеза. Разбърквам. Чесън на прах. И копър. Разбърквам добре и съм готов. Моите картофи на кюфтенца на фурна вече са готови. Страхотно.
Това беше моето предложение, скъпи приятели, на който му е харесал начинът, по който приготвих тези страхотни картофени кюфтета на фурна, може и той така да се ги приготви. Пък на който не му е харесало, да си ги направи по-хубави или както той си знае. Благодаря отново за вашето внимание и до нови срещи!